Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа втори урок. Ще говорим за променливи в C++. Аз написах кодовете, които са ненужни за всяка една програма. Напишете ги и вие. Предния урок говорихме за integer. Бяхме написали така int x. Обаче този урок ще ви говорим за променливи. Да кажем сега стойност на 10. Задавахме стойност 10. Да не изпиши стойност. Да видим какво се е получило. Както видяхте, ни изписа стойност 10. Сега, какво направихме тук? На integer задавахме стойността да е равна на 10. После казахме да изпиши стойност. Както видяхте стойност. После да изпиши стойността на стойност. Тоест, при нас е равна на 10. Тоест, което е зададеното и ще за, например, тук 20 и не списа 20. Може да направим така. Int стойност е равно 20. Така да сложим tab, т.е. разстояние. Малко объркано стана, но все пак стана. Изписане стойност 10 и 20. Да пробваме с друг пример. Int cout стойност. Първата стойност да е А. После cout
въведете друга стойност. Да направим събиране равен на А плюс Б. Или да направим така. А Б резултат С. Да не спиши. А. Да видим какво се е получило. Тази ни грешка. Само да тук проверя. Забравихме да му зададем да не спише стойността А или Б. Т.е. син. Син. А. Син. Б. Да пробваме отново. Получа 10 плюс 20 равна 30. Така, програмата не бачка. Значи, на integer зададохме A, B, C. Казахме му да изпиши въведете стойност, след което следва да въведем стойност на A, т.е. integer A. После да въведем втора стойност, която се обежда в B. Извършваме събиране и резултата в C. И изписваме резултата. Ако пробваме така. Ако пробваме така, да изтрием C in A, да видим какво ще стане. Както видяхте, скочи направо на втория ред, гледате друга стойност. Доведе, например, 10. И да, резултат, някой измислен резултат, понеже прескачаме А. Тук го възприема като 0, т.е. 0 празно. И не дава една грешна стойност. Така, това беше от мен, BGWorm, Master Chu, скоро ще бъдем онлайн, бъдете на линия.